Област Шумен е готова да посрещне зимния сезон. Областно пътно управление поддържа 560 км републикански пътища от 1, 2 и 3 клас, както и 53 км от автомагистрала Хемус. Осигурени са всички бази с необходимите материали. Също така имаме съгласувани планове за действия при сложна метеорологична обстановка, които са съгласувани с пожарна и аварийна безопасност и КАТ-пътна полиция в Шумен за спиране на движението в определени условия на пътните участъци. Представителите на пожарната, ВИК, енергопромрежи и други институции в областта също изразиха готовност за зимния период. Болницата в Шумен апелира за почистване на двора на лечебното заведение. Другото, което мен лично ме притеснява, е амортизирания котел на парното отопление, който беше ремонтиран миналата година. Се надявам, че ще издържи тази година. Инак помещения за хемодиализ болните има осигурени, за родилките да. В това отношение нямам някои притеснения. Общините също информираха, че са в готовност за зимния сезон. Извършена е необходимата подготвителна дейност. Почистващите фирми разполагат с необходимата техника. Снегопочистването в Шумен ще се извършва от фирма Автомагистрали Черноморе, която е спечелила обществената поръчка.